Voleam un zverene. Voleam un zverene la bro. Mama, lăsă-mă acolo. Muzică tălă? Da. Cu ea? Cu asta. Cu asta care am cu namalea, trebuie să și spără. Trebuie să trăgnem obratul de să vrăși. Nazad dacă am. Nu că mai e cu tucă, obaci. Namalea de ma cu cuata. Bătica namalea ma cu cuata. Asta ce caram? Asta ne sunt vinovă, nici pe tine. Asta că nu e cu baba. Pe ce mă zavoi? Care am ieșit 450, când am fost ce de nătic, am știut. Tu mi-am mai năcăre de gândit că aș poate. Голям отговор, бач. Голям отговор. Супер смотано. Сега пътание, това е дали. Телефона ми звъни. И аз чух някакво пеене. Телефона ти, мами. Може да е майка ти или моя да се страти? Не, сигурно баба ти. Tu îl prea la mine pe... Какво ще правиш при мене? Бабушка! Ей, сега ще дам да си разглежда снимки. А тази да отиде да ти увидам? Не, няма да се местиме. Абе, не е звънял телефонът ми. Аз чух, че звъни нещо. А. Кой? Сестра ми. Пепиш? Куда ти как ми да наложило? Татко, спри да се въртиш, легни. Митко, стой на едно място. Да, легни, гледка навънка си играй. То след. Ало, пътуваме и ми пада батерията. Добре. Много завои. Позле от Петопан. Да, казаха ми. Ужас. Да. Ох. Абе, спокойно бе. Типа, за какво мислиш най-лошото? А ти само купи да реши. Ами за какво ги пускате, нали бях забранени?
Ванко, виждам уса края, Ванко. Там ти, мама. А да разглеждаш. До 7 и 6 я слезаю. Сейчас я малко, но они 10 на минуту забыли. Маме! Маме! Да спали то. Да спали то, мама. Я тебе уходили. Стара ни мислят за дрей, ни за обуща, ни за дискотеки. Ще живеят 100 години. Да. Ако ти мислиш за, мислиш за климатици, за телевизор, за телефони, за ретро-ретро работи. Мамо, може ли на дъвка? Да. А къде работят? Ем тия пенсионери хора. Едва ли ще работят? Сутрика! Кажи, бе. Предполагам, че ми млади. Мама, не мога в колата. Штъркели, штъркели. Виж го штъркил отгоре. Станцията да заредим след това. Еми, добре,